Бъдете с КИС-13 в изборния ден, за да сте информирани. Активността, жалбите и позициите на политическите сили гледайте в извънредните ни емисии и новини. Важната информация за местния вод от Русе, Разград и Търговище. Както и преките ни включвания от Общинската избирателна комисия през целия ден. С актуална информация за хода на изборите. Всичко това и още гледайте в неделя 27 октомври по КИС-13.